какво става въпрос. Да, бе, боиш се. Не ти снимаш. Не снимам. Снимаш. Не. Само нямам камера. Иди зелена, как? Пали цигарка, ще я пратя на баща ти. Ирин, ще ви са. Изплаши ме. Тя пак обаче ще го направи да снима. Ето го, мистер Андеркон. Лекция при... Не е желателно да се стори. Аз имам лекция при триндафо. Всеки при някой. Лекция при... После имаме лекция при това. Иде снимайте чища лепна. После каква ми лекция? Имаме лекция по социалното право за законодателство. Това пресидяка. Да, в рамките добре да си някаква от време на време, например ще имаме Да, стих сега ще ме вторя. Да, и след това имаме тези по-упражнения. Чудесно. Я ще мога да сменя на малко лесно. Кога искаш да иди? Аз искам. Какъв беше това колеж, как става всичко? Кия. Как? К-И-А. Кия. Да, Кия. Какво е това Кия? Колеж по економика и администрация. Всеки ти се кани, въз чувствам, че го отнесеш. Има снима, има много групки. Забрави. Чуваш ли? Не мога да увеличава и приближаваш точно да катирам. Не мога да увеличава и приближаваш. Муци, какво става с странчето? Действаш ли? Да, не виждаш ли поне малко просто. Да, ще я намеря на втория ред, който го ползваш глупости. Има време. Аз ще пролича. Ще чакам. Да виж от тази страна как са ми станали едни такива по-манички. И се почва венки. Нормално, аз тя съм го намазала. Виж, че само топката червена преди. Да, бе, само толкова червена. То толкова да е толкова червена, значи се лекува. Така си го обяснявам. И знаеш ли, преди като някоя пупка видя с кръвче такава и аз вече... Муци, това е много хубаво, бе. Искам винаги такива да слагаш. Ти не снимай там. Снимай и знаеш какво прави така? Увеличаване, приближаване, увеличаване. Василя си ме снимал. Не, иначе мен да снима, не ли? Еми, там поне има какво се снима. Да, ай виж. О, дай ми го. Това ми хареса. Басе, снимат си снимаш, значи. Басе, няма ли да кажеш нещо? Защото по принцип да свикнам път работи сега назад в пътница. Път избира с тази се добре зади и хората ще изгори, че ще се добре в камера. Това беше ховчи, Васе. Стига. Още да се снима там и като... Да, не може да се събере в кадър почти. Ще те събера в един много хубав кадър. Смести се малко, не? Ето сега ще видиш. Ето вижте къде... Оле, къде пипа? Виж, ето, снимай къде пипам, снимай. Ще караш тук жена да се ядосва. Когато да покажа на мъжа ти. Ай, стига толкова за сега. Типото на Даша. Естествено да се каже. Какво? Снимай ти каза. Ти Джулиан ще ми бъде каза. Чакай, бе. Чакай да видим. Типо 1.6 и Е. С регистрационен номер, вижда се. Виж какво има тук, Танк. Радио. Охо! Даша е студент. Виждам сега. Луда работа. Студентска книжка. Това е. Виж, прилича на снимката даже. Олей, това е много яко. А километража просто е ненормален. Бах таблото. Тек. Ето. Едната врата е отворена. Ето. Запали? Това е за сега. Еринчето идва.